Сега ще репетираме скороговорката «Скарали си две петлета». Песента е изцяло в трайности осмини и в края на скороговорката има на две места, които се използват трайност четвъртини, които са съобразени с текста на песента. Обърнете внимание на тези моменти, за да бъдат изсвирени точно четвъртините и да бъдат точно на място. Готови? Готови? И... същата песничка с тон сол диез, без имения просто.